Добре дошли на всички, които се интересуват от себе си, от духовното, от материалното. Как може двете неща да са заедно? Благодаря ви, че ми давате обратна връзка. Днес е въпроси и отговори рубриката. Имам въпроси, които съм си извадил от предния път, които ми задавахте на предния лайв. Затова днес ще отговоря на тези въпроси. Надявам се този един час, който имаме, да ми стигне. Затова вие, които имате въпроси, може да ги задавате. Ако те са кратички, може и ни стигне времето, ще отговарям веднага на тях. Ако това е невъзможно и темата е по-обширна, ще го разгледаме следващия път. Привет, привет на всички, които се включат. Благодаря ви, че гледате. Ако темата ми хареса и е готина, смисъл, може наистина да се влезем в дълбочина. Ще направим, може би, друг ден, друга така развръзка на нещата. Има много хубави въпроси от вас, които стават за големи теми, така че ви благодаря, че гледате. Веднага започвам с въпросите, защото един час наистина времето минава много бързо. Въпрос на Ани Мандала. Как да изразим мнение, което е различно, без да обвиним или да нараним човек? Благодаря. Как да изразим мнение, което е различно, без да обвиним или нараним другия човек? Как може да го направим това нещо? Ани, е когато знаем, че всъщност, че ние говорим на себе си. Тоест, не казвай нищо, което не искаш да ти кажа, т.е. другия човек не искаш да ти каже. Ако винаги реагираме в ситуация с другия човек, че все едно това сме ние, че ние говориме на себе си, тогава нашето мнение ще е много по-различно. То ще има друга гледна точка, отправена, забележете, към нас самите. Ние ще почнем да мислиме много повече, преди да говорим. Нашата структура на мисълта ще е много по-различна. Ще започнем да забавяме нашата мисъл. Аз много често реагирам точно в това. За мен е много важно какво ще кажа, какви думи ще излезат от мен, защото това, което се случва от среща, аз знам, че то не е за хората отвън, а то е за мен. Тоест, принципът е на огледалата. Ако всички хора, които виждаме в нашия живот, това са огледала, това означава, че ние говориме на себе си. И ако спазиме този принцип, както ми задаваш, как да изразим мнение, което е различно, без да обвиниме, това е винаги в нашите думи да се съобразяваме с това, да не обвиняваме човека от среща, защото ние говориме на нас самите. И сега тук е много важно, че когато говорим на нас самите, тези хора са наше отражение, нашето огледало, тези думи, връщайки се в нас, те ни програмират. Всъщност, истината е, че думите, които излизат от нас, остават в нашето електромагнитно поле, а Вселената ни дава този принцип на хората, нали, подредено, материализирано, ние да се огледаме в тях, в тяхното действие. Ние сме си го разпознали като принцип на огледалата, но всъщност нашето електромагнитно поле е съставено от нашите мисли, нашите думи и нашите действия. Ако искате да разширите вашето електромагнитно поле, да съберете повече енергия във вас, това означава, че трябва всеки път да внимавате какво казвате, какво мнение изразявате. И тук сега е много важно, че мнение се дава, когато има нужда, когато е поискано. Не е необходимо ние да си даваме мнението за каквото и да е във всяка една ситуация, която се намираме. По-скоро, по-добрият вариант е да слушаме в такива ситуации, отколкото да казваме, т.е. да се налагаме. Защото налагането и даването на мнение означава мъжка енергия. Т.е. ако пък от срещната страна въобще не иска това, което искаме ние да дадем и нашето мнение, това означава, че ние влизаме в агресивна мъжка енергия, без значение дали сме мъже или жени. Когато влезнем в агресивна мъжка енергия, естествено боя се получава, ако от срещната страна също има такава мъжка енергия, която може да прерасне в агресивна и се започва с хейта. Другия вариант е, ако от срещната страна има женска енергия, тя може да влезне в негатив женската енергия, което означава в непасивно, защото пасивността по принцип е, може да се определи като
изчакването, пасивността може да се определи като готина женска енергия, мързала за и неправенето на нищо, агресивна женска енергия. И тогава много често, ако човек от същия има повече женска енергия, той влиза в мързел, в пасивност, такава, която всъщност да не прави абсолютно нищо. Затова е много важно ние как реагираме на тази ситуация в мненията, в това дали да си наложим мнението, дали мнението е важно за другия човек, да помислим за отсрещния човек, защото този отсрещен човек, това всъщност е реално погледнато сме ние. Така. Много е важно, и пишеш така, без да обвиним или да нараним другия човек. Обвинението, реално погледнато в миналото, се прераства в нараняване, което е в настоящето и всъщност ние така определяме нашето бъдеще. Нашето бъдеще, реално погледнато, се предопределя от това какво е нашето настояще или всъщност колко сме се наранили или изпитали чувства в миналото. Благодаря ви, че гледате, че се включвате, че поздравявате. Това, което виждаме в отсрещане, това е в нас, точно така. Аз имам въпрос, мислите, че е дошло време на прехода, новата раса и че това предстои да се случи в близките години. Да, много хора говорят, прехода си се случва. Новата раса деца идват, за да унищожат това, което всъщност сме правили. Нашите майки, бащи са правили, дедите ни са направили. Те идват реално погледнато да го разрушат. Те се бунтуват, не харесват този свят, в който живеем. Ние съответно, ако нямаме мислене, което да е адекватно смисъл в новото време, тук давам един принцип готин, защото ме подсеща въпроса, че ако ние не се научиме, че нашите деца са наши учители, това означава, че ще пропуснем преходния период, пропускаме времето на прехода, както казваш ти. Тази нова раса, която идва, тя е с програма да си изпълни задачата, да разруши това, което ние сме направили. Защото принципа на, както и от изтока в хиндуизма го казват, Брахма създава, Вишно поддържа и Шива идва да разруши това, което не е подходящо. Принципа на индиговите деца е да разруши това, което ние сме направили, защото то няма място в новия свят. А кристалните деца пък вече да изградят новия свят, в който принципът е съвсем различен. Предстои да се случи, даже аз бих казал, Радослав, че то се случва в момента. Въпросът е, че много хора, реално погледнато, не го виждат, не го разбират, защото се придържат прекалено много в материята. Така, аз виждам вашите въпроси, което е супер, обаче искам да продължа малко, за да съм коректен с хората, които предния път задавах въпроси, искам да отговоря на тях. С Ани приключихме на този въпрос. Галя пише един въпрос, как да се освободим от отминали преживявания, останали в нашата клетъчна памет, които се задействат, когато попаднем в подобна ситуация. Значи, как може да се освободим от минали преживявания, от минали, е когато създадем нови. На времето са се създавали нови навици и умения, след първо е било 108 повторения, след това са се намалили на 66 повторения. В новото време, в което живеем, реално погледнато, е необходимо да имаме само 21 повторения, за да създадем нов навик. Как да се освободим от отминали преживявания означава, че човекът, в смисъл Галя, предполагам, че ако говориш за себе си или за други хора, то означава, че ние сме или
ти или хората, които познаваш, са в плен на миналото. За да може да се освободим от плен на миналото, ние много често, когато сме в миналото, ние се обвиняваме, че сме там и дали сме реагирали правилно, или дали хората, които сме срещнали в миналото, са реагирали към нас правилно. Всъщност тези хора, това сме ние, реално погледнато с принципа на огледалата. И ако живеем прекалено много в миналото, тогава ние не сме в настоящето и бъдещето ни не е сигурно. То няма как да натрупаме енергия, защото натрупването на енергията, душата го прави с една единствена цел да ни позиционира в бъдещето. Т.е. да имаме енергия, за да може да продължим рода. Играта човечество всъщност да продължи. Това се случва, когато душата е свободна, тя не е в плен, когато не блуждае, когато не сме я дали под наем, когато всъщност ние всяка сутрин, като се събудим и се свързваме с душата си, когато събереме тази душа в единно цяло, в нашето тяло, да управляваме тук и сега, ние събираме от миналото, вече не сме там и тогава тя, душата, единственото нещо, което трябва да направи, то е да събере енергия, за да може да ни позиционира напред в времето. Така че, как може да се освободим, е да изчистим миналото си, а то се чисти само с един принцип и то е да искаме прошка, т.е. да изчистиме там, откъдето сме дошли. А ние сме дошли през майките си. Нека всички да го разберат това нещо, защото то е изключително важно. Няма как да изчистиме миналото си, ако нямаме връзка с майките си, ако не направим тази връзка с майките си, за да може да преминеме назад по родова линия и така, изчиствайки по родова линия назад, ние получаваме изключително много енергия. Хора, които имат лоши отношения с майките си, направете така, че да подобрите отношенията си малко по малко. Това са малки стъпки. Когато го направим това нещо, ние реално погледнато се освобождаваме от миналото. Ние казваме, мамо, благодаря, даже и да нямаме добри взаимоотношения с теб в този свят, скандали, караници и такива неща, погледнете го по-отгоре, защото ние сме дошли чрез тази майка. Това е много важно и приемайки го, първата стъпка, след това благодарейки втората стъпка, третата стъпка прошка и продължаваме назад по линията, защото по родова линия на майката ние чистиме нашето минало. Това е принципа, който мога да ти дам. Същото нещо, след като го направим с майката, го почваме с бащата. По родова линия с бащата. И когато не комуникираме, забележете, с майките си, с бащите си по родова линия, Вселената много често ни предоставя възможност да комуникираме с хора, които са много близко до нас в работата, да кажем. Хора, които са в нашето обкръжение, които дават подобен модел, с който ние да се справиме. Защо? Защото не сме се справили с комуникацията с породова линия, с майките си, бащите си. А това е план на душата. Всъщност душата има план, програма да дойде в семейство, което има същите характеристики, което имаме и ние, а целта е само за да може да ни подготвят в този живот, ние да си вземем уроците. Това семейство. И ние всъщност буквално трябва да сме благодарни за това нещо. Много често ние не харесваме какво правят майките и бащите ни, защото времето и пространството, в което живеем и когато живеем дълго време в тях, винаги се наслагват такива едни битовизми, винаги се наслагва желанието на човека да управлява материята. Е, това е, ако хората разберат повече за духовността, което говоря непрекъснато в лайфовете, тогава ти разбираш, че няма нужда да се привързваш към материята и че почти нищо не зависи от тебе. Да, имаш роля в живота, но ако ти много често промениш ролята, което сме си говорили в маратона, пирамидата на Робърт Дилц, тези от вас, които за първи път се свързват, виждат ме, има в... аз мисля, че ще го пусна пак отново. В iCan.bg, в сайта, вътре го има маратона. То е с линкове към всяко едно от обученията. 21 дни. Има го на оригинала в Facebook. Има
качил съм го и в YouTube канала, така че през сайта iCan.bg можете да влезнете и директно да ги гледате. Всичко там е безплатно, за да може да разберете. Там има и за ролите, има за мъжката, за женската енергия, има изключително много информация. Направите ли го маратона, след това вече имате ли въпроси, може да ми се обаждате за лични консултации. Това е пътя, който е всъщност, разбрах и усетих, че е най-лесният, най-бързият, за да може човек да се трансформира изключително бързо. Надявам се, че отговорих на Галя. Така, още един въпрос от тези миналите. На Нели, когато си възрастен с много болести, не можеш... Всъщност си зависим от другите, които ясно ти показват, че си в тежест и какво да правим. Това, което мога да кажа на Нели, е молитва и прошка. Тоест, свържете с всичките неща, които казах до момента, с връзката ни с децата ни, с майките, с бащите ни, защото душата и Вселената ни праща на място, където ние да се учим. Ако ние не си вземем уроците, ние много често сме в тежест. Почва да боледува, да страда тялото, защото тялото ни страда, защото не е на път, не знае какво да прави. Молитвата и прошката е нещото, което наистина може да промени нашето мислене към роднините ни. Отново, децата са наши учители. Ако ние си мислиме, че сме в тежест, това означава, че е хубаво да преразгледаме всъщност ценностната система вътре в нас и да разберем, че единственият, който може да ни даде стойност и колко сме ценни, това е само Твореца и този, който ни е направил. Те са биологични инженери на много високо ниво, включително невидими творящи структури на високи нива, които управляват и правят връзките на душите. Ние от тях трябва да знаем и да искаме колко всъщност струва човек и каква е ценностната система на човека, а не от хората, които са около нас или нашето обкръжение, на ни да ни дават оценка колко струваме. Затова, когато човек каже, че е в тежест на други хора, това означава, че той има ниска самооценка, критичност. Критичността означава да отидеш в миналото, че не си се справил добре, защото си в тежест. Ами, всеки човек в началото, когато е малък, не може да се справя сам в живота. Родителите му помагат. След това, когато е остарее, пак му е трудно. И в един случай родителите му помагат, в другия случай децата му помагат. Не е необходимо човек да страда, да си мисли, че е в тежест, защото това е живота и опитността, която душата си така натрупва, докато живее. Това се нарича играта човечество и живота в който. И затова, за да не страдам от такива неща, е хубаво през нашия интензивен живот, примерно днеска, да станем, да се усмихнем и да видим на кого може да помогнем. Защото когато днеска ние сме силни и може да помогнем на другите хора, на някои стари хора да кажем, защото много често майките и бащите си гледат децата, но ние може да помогнем на някакъв кои стари хора. Когато помогнем на стари хора, това означава, че когато ние остареме, няма да чувстваме и да усещаме тази тежест, защото винаги ще се намери хора, които да ни помогнат. По една или друга причина. Тежест, в която изпаднем. Така че, ето ви го принципа. Смело напред, как може да помагаме на възрастни хора, за да може последствите да усещат помощ. В такава ситуация, когато човек е изпаднал и е в болки, не може да се справи, нека да преразгледа и да гледа децата, защото децата са ни наши учители. Ако ние не разберем опита и урока, който децата имат да ни дадат, ние не можем да разберем смисъла на живота. Ако не са роднините ни, ако не са хората, които са около нас в работата, тогава се появяват внуците, нашите деца, внуците, пак да ни дадат урок, който ние да си вземем. Ако ние сме прекалено много в едно направление, в което си мислим, че контролираме живота и то е само защото ние сме силните,
тогава Вселената винаги ще ни дава обратна връзка, в която да ни показва, че всъщност не сме си научили урока, че не зависят от нашите нещата и че за да може да сме в играта човечество, ние трябва да помагаме, да си помагаме един на друг. Зависим човек е този човек, който се привързва към материята. И тук работи момента за мисията за нехаресването. Ако не ни харесва, че някой ни дава оценка за тежест и ни показва, че не сме полезни, това означава, че ние го прилагаме това нещо към някой близък човек наш. Или сме го прилагали назад във времето, затова колкото по-бързо промениме мисленето си, и виждаме, че ние всъщност даваме оценка на хората, че не са полезни, това може да промени тотално нашето мислене и отношението след това на нашите любими близки хора към нас. Тогава изведнъж ние вече няма да сме толкова в тежест на тях. Или изведнъж ние ще намериме как да помогнем в тази ситуация, ще ни се отвори на ни вратата. Но пак казвам, това е процес, който е отвътре навън. Така, един въпрос от тук на Недялка. Как да се предпазим от лошата енергия на околните? Представила съм се в яйце, обвито в светлина, но не помага. Освещавах с светена вода, но пак не помага. Първото нещо, което трябва човек да разбере е къде се намира. Т.е. осъзнаването на ролята му в живота. Пак това много често го споменавах и в маратона, в отделните теми. Осъзнаването е нещото, което е най-важно. Ако човек се осъзнае и знае къде се намира, не е необходимо да има всякакви енергийни практики. Ако ти кажеш, че има лоша енергия, както споменаваш, как да се предпазим от лошата енергия, това означава, че ти я позиционираш, ти излизаш извън себе си и казваш, има лоша енергия. Тогава веднага те питам, как намери хубавата енергия? Напиши, коя е хубавата енергия? Защо не се пазиш от хубавата енергия? Защо трябва да се пазим от лошата енергия? Защото когато дадеш принцип и смисъл на тази лоша енергия, ти я вкарваш в един егрегор на лошата енергия и всички хора го правят това нещо. И тази лоша енергия в кавички, защото енергията си енергия, само човека и дава поляритет, тогава тази лоша енергия те приема, т.е. ти влизаш в егрегора на лошата енергия. И това съм го казвал в маратона. Ние влизаме в всевъзможни егрегори и след това не знаем как да излезнем. А влизането в един егрегор, какъвто и да е той, на лошата енергия, на парите, на каквото се сетите, на работата, трябва да знаете, че това е енергия, която е с мисъл като все едно духа. Тя ще направи всичко възможно вие да не излезнете от тази енергия, защото се храни с вашата енергия. Разбирате ли? Значи, как захранваме егрегорите? Когато мислиме за тях, когато мислиш за лошата енергия, ти си в лошата енергия. Разбираш ли? Толкова е просто. А сега, как може да се противопоставиш на това нещо? Ами мисли за хубавата енергия. Казваш си, излизам от егрегора на лошата енергия. Тоест, даже не я споменавай. И сега, ключът ми за излизане от лошата енергия е когато вляза в добрата енергия. Айде направи един егрегор за добрата енергия. Изгради си го в главата. Той е навсякъде, той е непрекъснато. Иньян. Плюс-минус. Долността, в която живееме. Ляво-дясно, черно-бяло. Всичко е в нашите глави. Знаете ли, може би сте чували, че живота, в който живеем, той е холограма. Той не е материя. И само мозъците от малки ни учат, нали, за да мога като пипнеме дадено нещо, то съществува. Там печката изгори се, една програма в главата има печка, има пламък, има изгоряне, има готвене, огън. Разбирате ли? Ако влезнете в играта на мозъка, това означава, че
човек много бързо може да се справи с каквото и да е, с болести, с тези лоши неща. Ами просто трябва да знае, че има игра и тя е двустранна. Когато има лоши неща, има и добри. Просто минете от другата страна, обърнете се. Черно-бяло. Ние се движиме по пътя. Посоката е важна. Ако се движиме към светлината, към бялото, ние никога не стигаме нито към едното, нито към другото. Защото имаме полярност. Имаме непрекъснато си изграждаме полярност. Затворени в човешкото тяло, в мозъка, ние винаги сме или в мъжката, или в женската енергия. Андрогиността е много интересно нещо, което човечеството най-вероятно ще успее да мине, когато минем в пето измерение. И това се случва точно сега, приятели, в времето, в което всеки един от нас разбира какво е мъжката и какво е женската енергия, кое е ляво, кое е дясно, кое е принципа на доброто, кое е принципа на лошото. Обаче, за да разбереш едното, трябва да знаеш какво е другото, което означава, че трябва да го тренираш. Ето, давам ти веднага принцип. Смело в тренировката на добрата енергия. На околните. Сега забележи как да се предпазим от лошата енергия на околните. Ами айде сега да направи така програмата, в която да напишеш изречението как да съм в добрата енергия на околните. И се усмихни. Защото няма как да привлечеш добрата енергия на околните, без да имаш ендорфини в тялото. Ха! Правиш си една изкуствена усмивка, почва жлезите с вътрешна секреция да вкарват хормони на щастието, защото това е доказано от медицината. И така си вървиш по улиците и всъщност изведнъж ти започваш да ги привличаш. Кажеш, какви са тези тъпоти, глупости, не работи. Смело напред днеска, в деня, в който излизаш навънка с усмивка, поздрави някой твой приятел, потренирай малко в добрата енергия и след това ми напиши да видиш как се ще почувстваш. Не е необходимо да изграждаш никакво електромагнитно поле и яйце около тебе, защото то автоматично ще стане. Разбираш ли? Усмихни се, пожелай добри думи на хората, влезни в добрата, в добрия егрегор, в добрата енергия на хората, защото ти така се противопоставяш на тъй наречената, да не я казвам, енергия, която ние самите човеци сме си влезли и сме си я направили. Както сме си направили парите и всички искат да влезнат в егрегора на парите. И никой не се светка да излезе от егрегора на парите. Някои са го направили нали, вече и както виждате, те губят позиция. Нали, появиха си и дигиталните валути и така нататък и така нататък. Иначе да, има такива методи, които помагат на човечеството. Когато използвам рейки, когато използвам принципи от изтока, защото първо трябва да изчистите тялото си, за да работи това, с което искате вие да работите, с яйцето, с енергиите. Да, ползвам ги и уча хората как да го ползват в енергиите, в рейки, в сила плюс рейки, в медитативни практики, много често. Обаче за това нещо първо, и в маратона пак го казах за изчистване на тялото, човек първо, за да работи с тези неща, трябва да изчисти тялото си. Скоро, между другото, ми идва реда за Шанха Пракшалана. Това е изчистване на храносмилателната система. Мисля, че ще я направя след няколко дни, просто на пълнолуние. Тези от вас, които искат, подходящо е времето, може да се прави. Най-вероятно ще направя и лайв за това нещо, когато я правя, за да може пък тези от вас, които искат, да я направим заедно. Аз 4 пъти в годината и правя изчистване на тялото отвътре, за да махна всички бактерии от чревно храносмилателната ни система. Защото ние поглъщаме изключително много бактерии, докато се храним. Надявам се, ти отговорих. Така, продължавам с още един въпрос. Ето, вече сме на половината от времето. Благодаря ви за гледането. Пишете вашите въпроси, даже да не отговоря в момента. Пак ви казвам, ще го направим следващия път със сигурност. Така, Станимира пише, здравей. Те, моя въпрос е как да се отървем от паника, атаките, тревожност и страх. Благодаря. Имам теми за това. Цели лайфове съм правил, но набързичко бих казал да спрем мислите.
и това да се страхувам от бъдещето. То е много просто, обаче малко по-трудно на ние, бе, как да го направим. Ако спреме мислите, което някои хора биха казали, че е невъзможно, на изток хората, примерно, пък биха казали, бе, как па да помисля за нещо, нали? Ние в градски условия от запада мислиме за толкова много неща и не мога да спреме мозъка да мисли. В изтока някои хора в Тибет, йогите пък точно обратното си казват, абе, те западняците как помислят толкова много неща, как могат да изпаднат в такъв стрес и в такава депресия. Паник атаките се получават, защото тялото не е релаксира. То не е спокойно. Кръвоносната и нервната система започват да се бият. Това се случва само в градски условия. Западният свят е подложен на такива паник атаки, на стрес, на депресивни състояния, на дистрес и шизоидните форми напредват, нали, там и започват лекарите да тъпчат хората с лекарства, защото така ги наблюдават по-лесно. Нали. Смисълът не е да вземеш лекарства, защото така изключваш нервната ти система, изключваш сензорната си система и ти не можеш да чувстваш света. Смисълът на играта е да чувстваме света около нас, даже в болката, защото така душата ни натрупва опитност. Ако има болка, не се притеснявайте, говорете с тази болка, усетете я с сензорната си система, говорете и след това мисълта там в болката, за да може да по-лесно душата да натрупа опитност как да се справиме с това нещо. Защото това нещо, когато ни дойде, има няколко варианта. Това е ние да не сме на пътя в този живот, в който живееме, да сме направили погрешно нещата, изразили сме мнение, обидили сме, огорчили сме някой друг, потиснали сме се, не сме се позиционирали правилно, искаме да доминираме над хората, нямаме достатъчно енергия. Тези неща всичките са присъщи на хората, живеещи в градски условия. Така че хубавото е, че наистина голяма част от хората, вече осъзнавайки в градски условия, разбират, че трябва да има медитативни техники, да има успокояване на тялото, за да може сънят на човека да е по-здрав. Това е супер. Това бих отговорил бързичко и за тези от вас, които искат да разберат повече за стрес, за депресия, за тези състояния. Нека да увеличим мира и спокойствието в себе си, така да го кажа. Имам медитативни техники, може да си ги поръчате в сайта iCan.bg. Това е за повишаване на енергията. Тази медитативна техника е изключително приятна, хубава, защото тя се свързва с сърцето. Пращаме енергия към планетата, към космоса, правиме нашата меркава. Всъщност се свързваме и с елементите в нашето тяло. Когато го направиш това нещо вътре в процеса и научиш как се случва, ти всеки път можеш да си го правиш. Аз съм се научил с години, когато дълго време бях в корпоративния свят с изключително много хора. Всички искаха да съберат 2 седмици отпуска и да излязат някъде и да почиват. Всъщност аз се бях научил да почивам между цялата работа, която като натоварване се случваше, защото понякога човек прегаря. Не е необходимо да чакаш 2 седмици да ги събираш и накрая ще кажеш, е сега отивам и да си почина и точно тогава се разболяваш. Болестите на човека в работна обстановка са най-често, защото той не иска да ходи на работа. Той иска да се разболее. Той дава програма на тялото си да се разболее, за да може да не ходи на работа и там да му дадат болничен и той да си седи вкъщи. Това също е, не бих казал, че работи добре тази програма, защото смисъл на играта е да разбереш да не си роб, да не страдаш, да излезеш в здраве и как да изпълниш мисията в живота си, а не да обслужваш други чужди интереси. Включително и да се потискаш, да си създаваш за себе си безпокойство, програма на тялото да се разболее, за да може ти да не ходиш на работа. Това е някаква дълбока мазохистична програма, която, честно казано, тя не е, поне не е в моя дневен ред. Правим всичко на макс. Разбирате ли, времето ни е ограничено в този живот. Ние влизаме в играта на макс, за да може душата да си вземе опитност. Не да заобиколиме системата. Няма как.
Не може да се скрием от нищо, разбирате ли? Как се казва, наблюдават ни непрекъснато. Благодаря ви, че гледате. Само да видя дали има някой въпрос, който... Да, имате тук, пишете, добре. Пишете и въпроси, които имате, за да може, ако сега не стане, да са следващия път. Да усещаш болката на света е много трудно нещо, болезнено и даже и жестоко. Айде сега обръщаш, вяра, името ти, обърни позитива. Виж хубавото. След като има негатива, ти си задължена да видиш и позитива. Това е играта. А колкото по-бързо го разбереш, толкова по-добре. Сега трябва да напишеш едно изречение с позитив. Ето отдолу, както си го написал това, виж как можеш да го обърнеш в позитив. Това е изключително важно за тебе, за да мога да влезнеш в егрегора на добрите неща, на случванията. Защото иначе остава негатива, който всички хора ще видят от твоите думи. Затова го обърни веднага в позитив. Даже да мислиш сега в главата си, че позитив няма, направи го, това е тренировка в момента, в реално време. Просто замени думите с позитивни. Аз имам една практика, която сега ще ви покажа как се случва. Така, не ли пише? Надявам, че след следващото предаване да може да ми посочите някакви практики, с които да мога да изолирам от обикалящата ме омраза, защото съм с хоп и кислород почти 24 часа и почти нищо не мога да правя. А те смятат, че съм станала много мързелива и нарочно не искам да им помагам. Аз съм 100% инвалид с чужда помощ и имам много други заболявания. Веднага питам, кои са те, защото ние влизаме в... Ясно, че жената може в момента да не гледа, но после ще го види на запис. Нека да си помисли кои са те. Защото когато кажеш те, навънка излизаш от тялото си и отиваш в страховете. Ние това го казахме вече. Знаете, живота е вътре в нас. Даже и да ни остава един ден живот, пак е важно как изживяваме този живот. Какво ще научи душата? Как ще преодолее трудностите? Защото тежките моменти на всеки един човек са написани. Ришите на времето преди 5-10 хиляди години са ни го дали това нещо. Написали са акашовите записи, палмовите листа. Това е. На физическо ниво ги има. Намират се в 5 библиотеки в Индия. Те са написани. Съдбата на всеки един човек е върху палмово листо написана. Не всички имат, разбира се, защото не всички ще отидат да си търсят палмовите листа. Много интересно, палмови листа има само за тези, които ще отидат да си ги потърсят и да си напишат и да разберат повече за съдбата си. Тоест, всяко нещо е написано, въпросът е, че не е написано как ще реагираме на това нещо. Ако реагираме с разбиране, ние, забележете, променяме съдбите на още 50-100 човека, с които имаме идентични съдби. Всеки човек е свързан с още 50-100 човека, други на планетата Земя, родени на различни места. Дадено ни е до 2050 година има записи. Защо след това няма записи? Може да се гадае. Много вероятно е след това хората просто да знаят какво се случва и как могат да си помагат взаимно и за себе си, без да имат нужда от външна помощ, както в момента правим, както ви го казах. Ако човек се осъзнае и разбере къде се намира, не е необходимо да използва рейки, регресия, медитация, тета хилинг, прана хилинг, кей пауър, всякакви йога методи, упражнения. Просто той знае, че той се намира тук и сега. Та, на тази жена... Това бих казал, между другото, хоп, за тези, които не знаят, е хронична обструктивна белодробна болест и тя е свързана най-вече с тютюнопушенето. За приятелите, които пушат, спрете го, приятели. Червените кръвни телца се жертват. Вътре имаме червените кръвни телца в нашата плазма, в нашата кръв, която те се жертват, за да се свържат с димните молекули. Цял живот са свързани с тези димни молекули,
и не могат да направят абсолютно нищо друго в нашето тяло. Защото задачата им е тези димни молекули да не попаднат, да отроват тялото. И те се свързват с тях. И когато им дойде края на живота, отиват и се разграждат и тогава, чак тогава димната молекула се отвежда от тялото. А ако имаме прекалено много дим, реално погледнато, тя остава в тялото и човек се отравя от това нещо. Остава в органите ни. Проблем е, когато имаме димна среда и без това се замърсява. Градовете, в които живеем, са прекалено мръсни. Червените кръвни телца пак се жертват, за да се свържат с тези димни молекули от газовете на автомобилите. И тогава тяхната функция се нарушава за пренасянето на кислорода. Какво правят червените кръвни телца? Отиват и правят обмен на въглеродният двуокис и кислорода, за да може да го изкарат навсякъде по всяка клетка на тялото. Хора, които пушат с тютюнопушенето, най-често имат нужда от кислород. И те са в егрегора на цигарите. Разработва една система за премахване на това нещо. Като имам резултати, ще кажа малко повече. Счита се, че до 2020 година ХОП ще бъде третата водеща причина след сърдечния инфаркт и мозъчния инсулт като болести на века. Третото нещо. Така че липсата на кислород довежда до това хората да търсят заместител и да влизат в тютюнопушенето. Всъщност 75% от болните не знаят, че притежават. Аз това го извадих от справка от интернет. 75% от болните не знаят, че имат това заболяване на ХОП, което е нарушаване на белодробната дейност. Много често, когато замервам с радиестезията, всъщност замервам, че е точно това нещо, което учените са достигнали, описали си го, аз си го замервам с радиестезия и казвам, белите дробове не ти работят. Белите дробове ти работят на 60%, примерно. Защо? Пушиш ли? Еми да, ама не съм така страстен пушач. Еми да, ама те са нарушени с времето. Защото ние като пушиме, след това излизаме навънка, там също има проблеми. Прахът, който дишаме. Нали, всичко това се отлага в белите дробове. Хора с проблемни бели дробове означава, че имат прекалено много гордост в себе си. Нека да се позамислят върху това нещо и да намалят своята гордост. Когато белите дробове се изчистят, тогава това се случва само когато ние намалиме нашата гордост. Когато разбереме, че може да сме повече отдадени към хората, към другите около нас. Ани пише, сменям димната среда, сега променям себе си. Благодаря ти за новата методика, с която работим. Да, с Ани работим за това нещо. Ще пишем, когато има резултати. Ето още едно интересно нещо, което искам да ви кажа. Човек се разбира какъв е по това, какво излиза от него. Тоест, не е важно какво влиза в нашето тяло, а какво излиза. Каква трансформация даваме ние на света. Всъщност света се изгражда на база какво сме ние и какво ние даваме на света. Ако ние даваме токсини на света, в който живееме, как се случва даването на токсини? Ами, пушейки, реално погледнато, хранейки се, ние събираме токсините от планетата и с помощта на нашите кръвни телца, когато става то обмен в белите дробове, всъщност ние трансферираме въглеродния двуокис с токсините, които сме натрупали от тялото и взимаме кислорода. Ако ние дадем чист въглероден двуокис и растенията го приемат, дърветата го приемат, защото ние сме в симбиоза, тогава Вселената, звездния компютър, както харесвам да го казвам,
ще ни предостави по-чиста среда. Когато ние даваме токсини, тогава ние отиваме в токсична среда. Много е важно да разбереме, че това е процес на трансмутация и трансформация вътре в нас. Трансмутация, когато изяждаме храните и когато ги трансмутираме в по-високо ниво на осъзнаване. Защото всичко е живо. Особено растенията. Нали? Не всичко, разбира се, но това, което е в физическа форма, в която като замисъл от преработката на слънчевата светлина и необходимите микро-макроелементи, както са растенията, ние сме в директна симбиоза с тях. Разбирате ли? Ние директно можем да се учим от растенията какво се случва. Извадим ли токсини от нас, селената ни праща в токсична среда. Или поне, когато изваждаме токсини от нас, отиваме да дишаме на природата, поне да благодариме на това нещо, че дърветата, затова пожълтяват листата. Да не мислите, че е заради друго, защото дишат прекалено много токсини от нас. Това въглероден двуокис, който ние издишваме, всъщност е токсичен. Защо? Заради нашата дейност, защото ние произвеждаме токсични продукти. Човечеството. Влязох малко в дълбочина. Спирам до тук. Но е важно да се замислим как трансформираме процеса в нас. Какво даваме на света, така че то да е по-чисто. И другото, което изпоменах, е да се освободим за отговор на тази жена, да се освободим от егрегорите на цигарите. Как може да стане това нещо, без да искате да работиме, примерно, едно към едно или с група? Просто си намерете вашето изречение, в което си казвате на ум, освобождавам се от егрегорите на цигарите. Почвате да работите с това, освобождавам се от егрегорите на цигарите. Хармонизирам енергията в тялото ми. Друго готино изречение. Когато повтаряте тези изречения, ние много често ще видите след 21 повторения на 21 дни, ще видите колко интересна информация ще дойде във вас, как да се справите. Не изведнъж да се случи чудото и да ето край, вече мога да дишам спокойно и аз си запала една цигара. Няма как. Всеки един човек трябва да се промени. Това нещо ще промени, и пак казвам, 50-100 човека други, защото ние сме свързани, съдбите на още 50-100 човека на планетата Земя са свързани с нас, с нашата съдба. Ако ние променим себе си, ние променяме 50-100 човека горе-долу в планетарен аспект. Тоест, това е квантов процес. Науката, японците са го доказали, може би сте чели ефекта на стотата маймун. Прочетете, ако ви е интересно повече. На тези от вас, които не съм, нямам възможност да отговоря в момента, пишете, няма проблем, защото отговарям на други от минали път. Другия път ще го направя и с отговор към вас. Селена пише, деца, които са осиновени, откъде е благословия и откъде идва енергията тогава. И като трябва да живеем тук и сега, защо трябва да правим регресия? Контекст малко. Минали път казах, че за децата ни, за да може да имаме благословия, ние трябва да си оправим взаимоотношенията с родителите, за да имаме добри отношения с родителите, и тогава идва благословията от двата рода, за да може ние да преодолеем тежестите. И тя пита, когато децата са осиновени, откъде идват тогава благословията? Благословията идва, аз мисля, че тогава отговорих писмено, но сега ще го кажа пак набързичко. Появили се дете в нашия живот, това означава, че ни се е появил учител. Сега много е важно да искаме благословията от нашите родители, за да може да гледаме дете, което не е наше.
Много често тогава мама и тате казват, да, дам ти благословията, да, грижи се за него, това е супер. И така всъщност се появява и се получава благословията. Иначе, какво е благословията? Благословията е да получиш достатъчно количество енергия, да се пребориш с проблемите и с тежестите и с препятствията в този живот, които ти не можеш сам да направиш. И затова искаш породова линия от мама и тате да се случи това нещо като енергия. Ако човек има достатъчно енергия, той може да се грижи за стотици деца. Рядко, нали? Но ако няма, тогава благословията е от мама и тате. Какво ще кажеш за това? Аз гледам чуждо дете, нали? То не е чуждо, защото всичките деца са си наши на планетата Земя. Минете в по-планетарен вариант и ще видите, че реално погледнато ние сме си деца и синове, едновременно и бащи и майки на всичко, което се случва на планетата Земя. Така че Вселената дава уроци, Вселената дава възможност ние да усвоим уроци от тези деца, които гледаме, защото особено при жените, когато се появи дете, тогава тя е в състояние да приеме и да разбере какво е безусловната любов. Ако няма собствени деца, тогава безусловната любов минава и тя разбира за безусловната любов чрез други деца. Толкова е просто. Получава си благословията, минава си енергията на любовта. Всяка жена трябва да познае принципа на безусловната любов в този живот. Стига да няма специална мисия, която да е следващия живот, да е мъж и тогава да се подготвя за индивидуалност, така да се каже, и за това да командва. Защото мъжката енергия е тази, която всъщност взима решение какво да прави в индивидуалността, дава напътствия, дава съвет и тя е тази, която пробива, тя е ножа, тя е тази, която реже. Докато женската енергия е тази, която поддържа, подкрепя и дава яснота и се притеснява дали хората са в добро настроение, прави връзки с тях, дали са се наяли, дали са се наспали, дали са окей като цяло. Това е женската енергия. Докато мъжката енергия е по-праволинейната, нали, в това нещо. Това е, благословията получават мама и тата. Питаме мама и тата и така, ако имаме много енергия, ние даваме тази благословия на детето. Всъщност благословията е енергия. Така, Цветанка пише, може ли с реки практики да се освободим от преживявания от минал живот? С рейки може да постигнете много неща. Всъщност, с всяка практика може да постигнете много неща, стига да усетите, както казах, това са помощни средства, за да може човек лесно да преодолее проблемите, които има. Рейки е изключително мека, приятна енергия, благодарение на Микао Суи, традиционното рейки, което преподавам, така се каже, и обучавам хората. С помощта на тази мекота, тази енергия, с която всеки един човек може да си работи, всъщност той чисти на физическо ниво, на емоционално ниво и, забележете, на кармично ниво. Всъщност и душата също. Но кармичното ниво, което голяма част от хората, нали, се борят в моята практика, която имам, е това да преборим. Защо ми се случват неща? Мама, тате, всички не мога да понасям. Е такива, непрекъснато ги слушам с породова линия. С помощта на рейки, когато работиш върху себе си, защото с помощта на рейки ти работиш върху себе си. Това е безусловна любов. Това е енергия, която на времето Микао Суи е свалил. Дълго време се молил, за да може да свали тази методика, за да може пък по същия начин, както ришите на времето записват палмовите листа, той пък получава енергия, с която да даде методика на човечеството как да се справи, да премине по-лесно в тежкото време, в което се мя. Това е помощно средство, това е превантивна мярка, за да може лесно да минеш през тежките, трудните етапи от твоя живот. Рейки не е метод за лечение.
Рейки помага изключително много ти цялостно да разбереш принципа на съществуване на живота. С рейки стават наистина много чудеса, изцеления, но това не е методика, с която ти да лекуваш друг човек. Всъщност никой не може да излекува друг човек. Всеки се лекува сам себе си и то се случва с доверие. Когато се довериш на тази енергия, изцелителните процеси в теб започват да се случват. Това е един от методите. Има, разбира се, в човечеството много методи са ни дадени от учителите, за да може душата лесно да натрупа опитността, за която е дошла. Така че, да, отговорът ни е да. Много въпроси остават още, но най-вероятно ще правим други въпроси и отговори. Авелина пише, казвате, че за да изчистим нашата съдба, трябва да започнем от отношенията с майка ни. Аз цял живот сънувам повтарящи се сънища, в които се карам с майка си, макар че не и се сърдя за нищо. Тази година имах много сериозен инцидент и бях накосан от смъртта. Видях мир, любов и светлина, които ми се прииска да пренеса в настоящата си действителност. Аделина, супер! Това, което мога да кажа, е, че сънищата ни показват реално най-вече какво да не правим. Има, разбира се, и такива сънища, които са предсказателни. Много често майките сънуват децата си, но много често сънищата са предупредителни какво да не правиме. В вашия случай, в този случай, да не се карате по никакъв начин с майка си. Щом се карате на сън, това означава, че по никакъв начин не бива да се карате с майката ти. Защо? Защото майката е тази, която помага на дъщерята да се справи с тежката карма по рода на бащата. Значи, съзнаете ли го само това нещо, приключвате. Отивате, прегръщате я и казвате, мамо, благодаря ти, какво ще ми кажеш, какво ще ме посъветваш да направя. Усетете тази енергия, не се противопоставяйте. И то, не се сърдете на баща ви, че ви дава тежката карма, защото той не знае. Не се ориентирайте никога към човека, това е душа. Това означава, че се съдите творец и веднага получавате тесла. Действието е важно. Всъщност вие се... Надявам се, че всичко е наред. Леко бутнах тук, докато махам съобщение. Действието към човека е важно. Не към самия човек. Самият човек си огледал. Той си има нов живот. Вие сте огледал за него. Той е огледал за вас. Обаче действието, което се случва, има да работите с него. Разбирате ли? Не с човека. Не го обвиняйте по никакъв начин. Това е вашия баща. Той също се бори с неговата майка, която е взела принципа от нейния баща. И това се скача от поколение на поколение с срещуположния пол. Целта е накрая човечеството да изчистиме тая карма, която се ни тормози. И някой трябва да го направи. Колкото по-рано се светнем, че трябва да го изчистим, толкова по-добре. И тогава децата ни изведнъж почват да се успяват, да съществуват, да са радостни в живота. Защо? Еми защото ние сме свършили тежката карма. А ако ние свършиме, предаваме на децата си, разбирате ли. В род, който има тежка карма, то е ясно, ако е мъжът, има тежка карма, веднага се появява момиче. Разбирате ли? За да предаде тежката карма. Ако партньорката му е жена и няма тежка карма, или на мъжа е по-тежка кармата, тогава децата са им срещу положния пол на този, който има по-тежка карма. В случая, ако е на мъжа, децата са им момичета. И майката трябва да ги пази от действието, което е предадено, не от човека. И тук започват големите конфликти. Разберете го това нещо, ще видите как нещата потръгват и с лекота се случват. Може би трябва да направя по-обширна тема за това нещо, не знам. Та сънищата на Обена ни показват какво да не правим, предупреждават ни. Така че не се карайте по никакъв начин с майка си, превърнете я.
Пепа, здравейте, може ли от дома да си направим автоагресия? Нужни ли са предварителни практики? По кое време е най-добре да се направи автоагресия? Желая да направя такава, тъй като финансово не мога да си го позволя. Автоагресия в къщи, супер, стават. Много често, когато правя медитативни практики, човек му се случва автоагресия. Аз препоръчвам първо да си намерите учител или някаква методика, с която да го правите това нещо. Голяма част от тези лайфове имат моите, назад във времето, имат медитативна част в края на всяка една част. А в маратона също има медитативна част в всяка една част от лайфовете по един час. Лайфа, медитативната част е около 5 минутки до 10. Направете ги, вижте какво усещате, вижте дали може да влезнете, вижте дали може интуицията до такава степен да ви работи, че да може да влезнете в тялото, да ви се отключи осъзнаване и мисъл форма или виждане, или звук, или усещане, мирис също може да има, вкус също може да има, 5 сензора. Правете по-често тези практики, да усетите, да разберете дали може да вкарате интуицията. Когато вкарате интуицията и работи това нещо, вече може да си правите такива саморегресии, да ги кажем. Практиката на концентрацията помага много. Практиката Ратак. Вижте в интернет, също съм я дал в моите мои предавания. Тратака. Съзерцание вътре в себе си. Кога най-вече в вечерно време човек е по-уморен и по-склонен да изпадне в отпускане на тялото за това? Ако ви успявате да се освободите, да се отпуснете, да сте спокойни в по-голяма част от времето си, тогава може да го направите на обяд, може да го направите и сутрин. Просто практикувайте. Различно е за различните хора. Здравейте, въпросът ми е, Елка пише, здравейте, въпросът ми е как да разбера нашата мисия, това с което да сме полезни тук на Земята, ролята в живота. Давам ви два линка. Жаклина пише, ако майката не се е грижила, какво се случва, пак ли ние трябва да чистим? Не всяка жена разбира майчината си роля. Да, това е много интересно с майките, породова линия. Ние чистиме всъщност нашата карма. Когато изчистиме нашата карма, почваме да чистиме породова линия. С майката работиме. Пак споменах, че майката получава в този живот безусловна любов. Появили се като жена, дадено ли е да има дете, това означава, че една от ролите да научи какво е това любовта. Не е необходимо да даваме оценка кой как се е грижил за нас, защото майката най-вероятно е направила всичко, което е по силите. Защо? Защото майката, жената, не променя характера си. Не е дадено това нещо да се случи. Тя променя характера си, само когато влезне в мъжка енергия, защото на мъжи му е дадено да си променя характера. Той трябва да е много флексибилен, за да може да отива, да ловува един вид, да се справя с трудности. На жената не е дадено да променя лесно характера си. Ако тя го прави, това означава, че влиза прекалено много в мъжка енергия. Затова принципът е на безусловната любов, пак казвам, на приемането, на даването. Жената, колкото по-бързо го разбере жената, тя си влиза в ролята и тогава получава енергия, която е необходима, за да може да се справи с всичко, което е в този живот. Оценка за това, дали майка ни не се е грижила за нас, бягайте от даването на оценки, защото когато даваме оценки, това означава, че някой нас оценява. Така източна мъдрост. Ние чистим нашата карма, тя си чисти нейната карма. А иначе, ако не може да изчисти този живот, се предава, нали, на децата. Сега, много интересно е, че в този живот, в който живеем и планетата на тази вибрация, вече кармата започва всеки сам да си я плаща.
не се предава на децата. И точно затова се появяват кристалните деца, за да могат да разрушат всичко. Защото те не искат чужда карма. Принципа на планетата и на вибрациите и на секторите, в които минава, е точно това, че никой няма да плаща греховете на другите за това. Всеки сам ще си ги плаща. Така че е хубаво да разберем, че имаме работа вътре в нас, а не да давам обвинения на другите хора. Кой се е грижил, кой не се е грижил, кой какъв е, такива неща. Забравете ги. Просто с любов и благодарност вижте как мога да помогнете на този човек и най-вече първо на себе си, как да станете по-добра версия на себе си. Как може да дигнете нивото. Дора пише, моята майка, когато е починала, има методики за това, ментални, правили сме ги. Това вече е по-сложно напред, в лични консултации го правя. Да. Един въпрос, малко да промена принципа и след малко, приятели, приключваме. Явно ще останат другите въпроси за следващия път. Людмила пише, здравейте, сега попадам на вас. Интересно е, когато като малка металните вилици и лъжичици можех да лепя под ланите си. Стояха без да падат. Какво означава това? Сега се опитвам отново да го правя. Благодаря и поздрави. Много силна биоенергия. В смисъл полярност, определена силна енергия. Развивайте го. Най-вероятно имате лечителски способности, които са ви предадени по наследство или по плана на душата. Някой от вашия род, ако няма такъв, душата ви наистина с опитност има тази способност, но трябва да откриете вашия талант. Аз усещам. Вижте в някои от породова линия дали има при вас в рода такива хора. Това не означава, че е предадено от него към вас. Това означава, че душата ви е подобна, с подобни характеристики на тази душа, която е била с такива характеристики. Вижте кой е, разберете повече за нея. Най-вероятно сте, както се казва, по-брати ми в минали животи. Вижте какво може да научите, как да отключите това нещо, което се случва. Не просто да лепите лъжици, просто да използвате тази енергия в това да помогнете на себе си и на другите хора. В добруването, както се казва. Диана Танасова пише, ако спра да пуша, сената ще ме прати ли на морето, живея в София, но всеки ден се възмущавам на хората тук и е толкова мръсен въздух, че ми се струва, че няма значение дали аз се трови или не, след като ме трови и всичко наоколо. Как да преработя това? Разбира се, бих се махнал веднага, щом мога. Как си го написал? Не виждам такъв принцип да се махнеш от тук. Напиши изреченията наново, без да използваш негативни думи, без да осъждаш хората и се свържи с добрата енергия на морето. Това го казах в началото, но не знам дали изгледа, ако не, виж в началото лайфа. С това изречение, с това мислене, което имаш, няма как да ти се случат нещата. Ти си се заготвила в егрегора на пушенето, на градските условия, на проблема, на тровенето, всичко наоколо. Разбираш ли? Махни от речника, от изразните си средства, всичко това, което си написал и го напиши по съвсем различен начин. Щом го има едното в тебе, 100% го има и другото в тебе. Просто се насочи на там към доброто, към това. Изрази го с писането. Е, сега го направи отдолу в коментара, без да използваш тази гледна точка
негативната. Просто се обърни към позитивната, към позитивния Григор. Опиши морето, какво ти носи, какви неща ти се случат в живота, кои искаш да постигнеш, не с готин, такъв, с готино чувство. А ако го усетиш, още по-добре. Приятели, лайфа може да стане вечен, за това казвам край. Благодаря ви, че гледате. Всички тези, които не отговорих на вашите въпроси, това не е края, ще има други лайфове, ще го направя, просто ще ги систематизирам. Напишете отдолу как беше лайфа, някои теми, въпроси, които имате, за да може да се насочиме на там, защото всичко е заради това какво усещате, какви въпроси имате, как мога да ви помогна. Целта е да станем по-добри версии на нас самите. Да го направим в групи, в които има яснота, разбиране и всеки да споделя това, което е постигнал като резултати, за да може да помогне и на другите хора също да го направят. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря ви още веднъж. Чао и до нови срещи!